Днес, 05.09.2014 година, отново в планината, макар и по-късно, тъй като имаше много силен дъжд сутринта, успяхме да съчетаеме и да надхитриме времето. Студено, хладно, влажно, температура 14-15 градуса. Есента си дойде в планината. Макар да е зелено, много малко хора. В разстояние на 7 км съм срещнал 5 човека. Но иначе е приятно. За почитателите на планината идеални условия за туризъм. Независимо от мрачните прогнози на нашите велики метеоролози. С това видео пожелавам хубав ден, хубави почивни дни и весело изкарване на националния празник на Съединението 6 септември.